граници в планината, които не се виждат. Няма табела, няма ограда. Но ги усещаш. Днес ще ти покажа две такива граници на Витоша. Първата е границата на гората. Защо дърветата спират точно тук, след като нагоре сякаш има място? И втората е по-тиха, но много по-дълбока. Торфено бранище. Място, където времето не се разказва с камъни и руини, а със слоеве под краката ти. Аз съм Кристиян Николов. И това е границите на Витоша, които не виждаме. Границата на гората. Погледни тази линия. Гората е плътна и после изведнъж свършва. Започва откритото. Ако никога не си се замислял, не си сам. Повечето хора приемат това като нещо нормално. По-нагоре е студено. И толкова. Само че това е половината истина. Да, височината има значение. Колкото по-нагоре, толкова по-къс е сезонът. Толкова по-трудно е за едно малко дърво да порасне. Но на Витоша има нещо друго, което се усеща най-силно точно тук. Вятърът. В гората вятърът се чупи. Дърветата го спират, разпиляват го, омекотяват го. Снегът пада и остава по-тих. Почвата е по-защитена. Младите фиданки имат шанс. А излезеш ли на тръба? Ветровете вече не се спират. И тук идва първата невидима причина гората да не продължава. Не е само студът. Това е динамиката, постоянният натиск. Вятърът изсушава, пречупва, оголва. И най-важното, мести снега. Снегът може да е защита, но само ако стои на място. Когато се движи, става инструмент. Издухва се от едни места, натрупва се на други, втвърдява се, прави кора. Точно това е коварното. Не виждаш процеса, виждаш резултата. И резултатът е тази линия. Гората не решава да спре. Тя просто стига до зона, където младото дърво трудно успява да започне. Има и втори детайл, който прави Витоша специална. Формата й. Витоша е куполообразна планина. Горе има широко плато, открити пространства и много места без ясно било, което да пази от вятъра. Това означава нещо просто. Вятърът няма стена, в която да се удари и да спре. Той идва от различни посоки и намира откритото. Затова тук, горе,
често имаш усещането, че времето се сменя за минути и че гората е като последната защитена зона. Но ако се вгледаш внимателно, ще видиш и нещо друго. Границата не е идеално права. Има изключения. Ето тук, ниски храсти. Хвойна, смрика, боровинки. Малки острови живот, там където теренът е подветрен, или където снегът се натрупва по начин, който пази. Това е важният момент. Границата не е магия. Границата е сбор от много малки причини. И сега запомни тази мисъл, защото тя е мостът към финала. Гората спира там, където промяната е прекалено бърза. Там, където всичко се движи. Торфено бранище. Границата на времето. На Витоша има места, които изглеждат обикновенно, равно, тихо. Понякога мокро, понякога замръзнало. Хората минават, снимат снежните полета, гледат към града и рядко си задават най-странния въпрос. Какво има под нас? Торфено бранище е резерват. И това означава нещо много конкретно. Не интересно място, а място със строг режим, което се пази. И тук е важно да го кажем ясно. Резерватът не е покана за навлизане. Има причина да е защитен. Днес говорим за да разберем, не за да нарушаваме. Добре. Какво е торф? Торфът е натрупана растителност, която не се е разложила до край. Не защото не иска, а защото условията не позволяват нормално разлагане. За да се образува торф, трябва вода. Много вода. Трябва ниско съдържание на кислород в почвата. И трябва спокойствие. Да няма постоянно разбъркване. Да няма оттичане, което да изнесе всичко. И тогава започва най-странният процес. Времето се натрупва, слой върху слой, тихо, почти незабележимо. Ето тук идва уау моментът. В торфено бранище торфът расте много бавно, около 1 мм на година. Сега си представи това върху човешки мащаб. 10 години – сантиметър. 100 години – 10 сантиметра. 1000 години – метър. А на места торфът достига до 2 метра дебелина. И възрастта на торфището е над 1000 години. Тоест, под краката ти има натрупване от време, което е започнало много преди нашите съвременни истории. И най-интересното е, че това място не е просто мокро петно. То е изворна зона. От тук започват реки Владайска, Боянска и Драгалевска. Когато кажеш вододайна зона, повечето хора си представят тръби, шахти и язовири. Но преди това има планина. И има терени, които задържат вода като гъба. Торфът прави точно това. Поема вода, държи я и я отдава по-бавно. Това е причината подобни места да са важни не само за растенията,
а и за водния режим на реките, които слизат към града. И тук идва мистерията, която хората усещат без да я назовават. Как е възможно на ветровита планина като Витоша да има място, което е било достатъчно стабилно, стотици и хиляди години? Отговорът е в баланса, не в едно чудо, в много условия, които се държат в равновесие. Сега, за името. Бранище. Думата е стара, означава гора, от която е забранено да се сече. И в по-широк смисъл – заповедно място. Място, което се пази. Интересното е, че хората, които са давали имена, не са говорили за кислород и торф, но са говорили за правило. Тук се внимава, тук не се пипа, тук не се гази без причина. И това не е суеверие, това е практично знание. Да, торфищата могат да изглеждат стабилни. Особено когато са замръзнали или когато има тънък слой сняг отгоре. Но под него може да има вода и мек торф. Точно за това за такива места рядко ще чуеш конкретни героични истории. Не защото никога не се случва човек да затъне, а защото хората отдавна са научили най-доброто правило – да не пробваш, да не експериментираш. Да не си по-умен от терена. И ето защо Торфено бранище е истинската кулминация на този филм. Гората спира там, където промяната е прекалено бърза, където всичко се движи, а торфът оцелява там, където има почти пълен застой, където времето се трупа на милиметри и където водата работи тихо. Следващият път, когато минеш покрай такова място, не го гледай като едно блато. Погледни го като архив, като памет, като слой от време, който още се пише. Ако това видео ти беше интересно, кажи ми в коментар кое да е следващото. И ако искаш още такива истории, абонирай се.